Добър вечер, гледате Клуб Инвестор в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. Ето ги темите и събеседниците в предаването ни тази вечер. По всички въпроси, свързани с геополитика, икономика и политика, започваме с политолога Георги Кирияков. Ще минем през темите около форума в Давос, войната, разбира се, политическата криза у нас, която съпътства всичко. След това пък ще говорим за туризъм в различните му форми. Гостува ми Константин Занков от Института за анализи и оценки в туризма. А на финала, както обикновено правим, ще видим какво става на пазарите. При мен ще седне Цветослав Цачев, главният инвестиционен консултант на Елана Трейдинг. И така, започваме с Георги Кирияков, който вече при мен. Здравейте, добре дошли и благодаря ви, че сте тук. Здравейте. Айде да започнем от България, защото ми се струва, че е важно да имаме пълната картина на това, което се случва в нашата политика. Имаме трети мандат, връчен за не знам кой път вече, трети или четвърти отново на БСП. Обяснението на президента за това решение беше, че то е взето на базата на това, кой според него има най-голям шанс да състави правителство. Какъв е вашия коментар за това, че мандата беше връчен на БСП при положение, че имаше, как да кажем, декларация от ГЕРБ и очакване от Демократична България? Още в първата седмица след изборите стана ясно, че възможността да се състави кабинет в рамките на този парламент, стабилен, който да издържи един 4-годишен мандат, е сведена до нула. И още тогава се коментираше, че шансовете да състави някакъв кабинет, независимо с какъв срок на годност, е пак в третия мандат. Тук се говореше все още за третия мандат. Независимо коя партия. Тогава се завъртя възможността този трети мандат и възможността да се състави правителство с третия мандат да бъде даден на Български възход. И много анализатори, коментатори, социолози, политолози, антрополози и всякакви от нашата гилдия ясно и категорично заявиха, че това е възможността да България да получи мандата да отиде в възхода. В български възход. Да. Не просто защото бяха готови и с най-голям потенциал да водят разговори с всички и бяха съгласни да водят разговори с всички, но и защото червените линии, които толкова пъти вече се говореше за тях, които си бяха поставили ГЕРБ към БСП, ГЕРБ към и ДПС включително, ГЕРБ към Демократична България и Продължаваме промяната, още по време на изборната кампания станаха ясни. Те са непреодолими. Те се задълбочиха по време на разговорите за съставяне на кабинет. По време на консултациите на президента и по време на това тупане на топката, което вече отне 3 месеца. Ей, сега пак и ГЕРБ и ПП казват, че няма да подкрепят правителство с мандат на БСП. Включително и днес, извинявам се, включително и Бойко Борисов ясно каза, че ще проведе разговор с Корнелия Нинова и води разговор с Корнелия Нинова, но няма да подкрепи правителство с мандат на БСП. Това беше ясната картина. Затова аргументите на президента малко олекнаха, когато връчи мандата на БСП, защото и на обществото, на публиката беше ясно, че БСП няма шансове особени да състави кабинет. Това, което за мен е най-тревожно лично, е, че изобщо ми хрумва да задавам въпрос, например, такъв. Смятате ли, че има някаква умисъл, някаква задна цел на играчи, за да делегитимират партиите и демократичната система в България и да ни тласкат в посока президентски републики и прочие неща, които са характерни за мюсюлманските държави от Средна Азия. Дори да има такъв тип политически, икономически, каквито и да ги наречем играчи, те действат рационално от гледна точка на това, че виждат ясно раздробеността на парламента, виждат ясно неспособността на партиите да съставят правителство и виждат ясно, че единствената консолидация на власт в момента е в президентството.
И за това по-скоро подкрепят такъв тип управление през служебни кабинети и за защита на собствените си интерес, за по-лесно разпределение на финансов ресурс през бюджет, заради включително разпределение на някаква власт, независимо дали ще упражняват пряко или през хора, които ще поставят на някакви позиции. Това няма значение. Но е важното, че в момента те виждат възможността да реализират свои цели, идеи, намерения в политиката е през президентската институция и през служебните кабинети. Наясно са, оценката е проста. Оценката всеки може да я направи и ние коментатори сме я правили тази оценка. Че настоящото Народно събрание не е способно да състави мнозинство, в което да се види някаква стабилност и някакво стабилно управление. Затова всичко се насочи към президентската институция. Добре, да, ама самите партии не виждат ли, че по този начин се реже клона, на който те са застанали? Не се реже от гледна точка на това, че имайки предвид, че сме членове на Европейския съюз и НАТО, имаме някаква стабилна конституционна така конструкция. Където пише, че сме парламентарна република. Парламентарна република с представително управление, с партии, които определят политическия дневен ред, с мнозинства съставени в Народното събрание, а не еднолично определен кабинет от президентството. С наистина президентски институции с много малко правомощия. Не веднъж съм го казвал. Президентската институция в момента черпи енергия и сили от неспособността на партиите да съставят мнозинство, а не от желанието за узурпация, нали, от страна на президента или на президентската институция. Това няма никакво значение. И заради тази ситуация в момента целият фокус е върху президентската институция. Но имайки предвид тази конституционна уредба, факта, че по сегашната конституция, за да се промени формата на управление, пак партиите трябва да бъдат водещите. Е малко вероятно една такава идея за прокарване на някаква нова форма на управление, в случая, както казвате вие, президентска власт някаква или президентска република, е с малка вероятност на случване. Освен ако някой не се намеси отвън, на България, Европейския съюз не се разпадне, България излезе от НАТО, нали, това сценарии, които са немислими на този етап. И някой отвън, както казах, не помогне, не подбутне така ситуацията, политическа ситуация в страната, че да се мине към управление чрез декрети. Каква е вашата позиция по отношение на служебните кабинети? Трябва ли да ги има? Някои казват, би било много лошо, ако ги махнем, защото делегитимирано правителство в оставка ще трябва да управлява в такива периоди. Други пък казват, много е вредно да се управлява със служебни кабинети без парламент и без санкцията на депутатите. Тук въпросът дали трябва или не трябва не е състоятелен особено, защото имаме конституционна уредба, която позволява такъв тип служебни кабинети. Тоест, ако иска някой да промени конституцията, трябва да инициира конституционна реформа. Конституционна реформа пак минава през, казах, партийни субекти, които ще излъчат представителство в по-голям обем, разбира се, 400. Минава през квалифицирано мнозинство. И минава през различни мнозинства, да, така е. Но пак казвам, минава всичко през партиите. За това си мисля, че дебата за промяна на формата на управление в момента е излишен, несъстоятелен. И наистина въпрос на време е партиите да се умеят да постигнат такъв тип баланс помежду си, че да се стигне до някакво управление. И си мисля, че след тези избори, април ще са, края на март, това няма значение, ще има някаква зрялост вече у партиите, за да се състави такова мнозинство. Включително и смея да твърдя... сценарий сегашната ситуация да бъде добутана до местните избори. И това се така подхвърля от всякакви наблюдатели в публичното пространство, но да, възможен сценарий. Но не изключвам сценарий вече, при който партиите ще бъдат достатъчно вече гъвкави и умекнали, за да постигнат споразумение помежду си за някакво мнозинство. Понасят ли ще ти около казуса с криптокомпанията Nexo, Продължаваме промяната и Демократична България? Този казус всъщност беше неутрализиран с тези новини, които от седмицата получихме от към Дивелт и от към Политико. Знаете за тази статия. За държавата, която спаси
Да, Украина. Категоричен съм, че това неутрализира скандала с Нексо. Категоричен съм, че от това продължаваме промяната и участие в Демократична България ще спечелят при следващите избори. И то няма да спечелят малко. Прогнозата ми е, че ще спечелят между 1 и 3% допълнително върху това, което сега им социологията им отрежда. Защото това е значима тема за българския политически живот, значима тема за обществото, не за цялото, разбира се, за една голяма част от обществото. И това, че сме помогнали, независимо как тайно или явно, на Украина, ще додаде на партията, която и на лидерите, които са направили този жест, така да се каже. Независимо, пак казвам, дали са го направили зад кулисно, дали са го направили зад гърба на партиите, дали са го направили зад гърба на обществото. Но има видимо задоволство обществено от тази реакция, която се разкри сега. Не, че не се знаеше, не, че не се говореше за възможност такова нещо да се е случило, но вече когато идва пак за пореден път отвън такава информация, то тази информация се възприе много добре. И пак казвам, това напълно неутрализира, даже и заглуши темата с скандал Нексо, който включително след извинението на депутата от ГЕРБ Тома Биков, че е изнесъл невярна информация, значително намали интензивността си, значително намали тежестта си в българското общество. Добре, за да затворим темата за българската политическа криза, можете ли в едно-две изречения да кажете кога и по какъв начин е най-добрият сценарий за излизане от нея? Смея да твърдя, че разрешаването на политическата криза в страната е обвързана с разрешаването на войната, която Русия е повела срещу Украина. Когато там се види някаква възможност за изход, разбира се, не в полза на Русия, тук съм далеч от мисълта в изхода там да е в полза на Русия, но в полза на евроатлантическите каузи, в полза на Украина включително, тогава можем да видим някакво разчупване на тези развързване на тези възли, които се заплели в момента в българската политика. Означава ли това, което казвате, че ако Русия спечели в Украина, то и България ще се върне в мракобесните времена от преди 89-та година? Казвам, че постъпателно положението в България може да се влоши значително от гледна точка на точно това, за което намекваш в момента. Че в България могат да надделеят сили, които да върнат страната далеч назад във времето, до степен да затрият всички тези 30 годишни усилия страната да се откъсне от това влияние. И сега това влияние е достатъчно силно. И сега това влияние продължава да оказва сериозен натиск върху развитието на страната в определена посока. Говорим въпреки цялата несъстоятелност и безумие на войната, която Путин води. Въпреки това, защото тук става въпрос за огромни финансови ресурси, които се хвърлят и продължават да се хвърлят, не само в нашата страна, хвърлят се в съседни държави като Сърбия, хвърлят се в съседни държави като Македония, хвърлят се в Босна и Херцеговина, за да се разпалват конфликти там. И това създава усещане, че Европейския съюз и НАТО не могат да решат проблемите не само на Балканите, но и на нашата държава, свързани с сигурността за бъдещето на страната. Говорим не само в областта на отбраната, но в областта на енергетиката, в областта на социалните услуги и на какво ли не. Общия фон е такъв. Предлагам да сменим темата, защото през седмицата доминираха, разбира се, новини, свързани с Световния икономически форум в Давос. Лидерите коментираха теми, които не са новина. Ние ги коментираме също от много време насам. Но вие чухте ли нещо интересно? Чух само отсъствието на основните лидери, които твърдят поне публично в световен мащаб, че определят дневния ред. Чувам, разбира се, извън форума в Давос вече желание и от страна на Китай, разбира се, от страна на Русия много отдавна, за промяна на политическия дневен ред, световния дневен ред, към един по-справедлив и разумен дневен ред. Включително тази седмица от Китай дойдоха такива послания от китайския външен министър на назначения за конфигуриране на такъв по-справедлив и по-разумен дневен ред заедно с Русия,
което разбирате, че е нонсенс в една ситуация, в която една държава претендира да унищожи друга държава с оръжие и претендира да не съществува народ, какъвто е украинския, само защото Русия не е признала, че такъв народ съществува. Разбирате, че това е предизвикване на този включително даволски ред, който беше изграждан в продължение на повече от 30 години. След 91-а година, или коя стена? Точно година, 91-а, Русия е подписала международен договор, по силата на който Украйна се отказва от ядрените си оръжия, разоръжава се, отказва се от ядрения си арсенал, а Русия признава границите на Украйна. Да, но Русия е ядрена държава, една от великите сили, колкото и да е остаряло това понятие. Държава, която има огромен суровинен ресурс, с който може да изнудва други държави, с който може да притиска други държави, с който може да създава напрежение в цели региони. Не говорим само за Близки изток, говорим и за Балканите, говорим и за Европа включително. Така че, когато Русия е подписала някакъв договор, тя много бързо може да го денонсира и да се отрече от него и да се откаже от него. Очевидно това прави. И да. Тази седмица включително имаше така податки от Кремъл, че всички договори, които е сключвала в рамките на някакви европейски споразумения, тя ще се откаже от тях. Тя ще оттегли подписа си от тях. Включително от Съвета на Европа, включително от всякакви международни съдилища. Тя никога не е била част от тази система. Но всичко, за което са споразумявали от 70-те години насам, тя в момента е в процес на отказване от тези споразумения. Добре, в икономиката това води до процеси, които много експерти, наблюдатели и бизнеси наричат и виждат като деглобализация и като фрагментация на бизнеса. Това е свързано с вериги на доставки, преместване на производства, свързано е с групиране на технологична основа около два различни блока, китайския и американския. В политически план това на къде ни води? Към нова форма на блокова глобализация, ако мога така да се изразя. Тоест, ще се върнем пак в рамките на с разширяване, разбира се, защото тогава източния блок беше много по-голям и също не по-малко влиятелен от западния в много отношения. Но ще се стигне пак до някаква двублокова форма на глобализиране, в която западния пазар или западната част от колкото и условно да е това от света, ще си продължи с старите процеси на взаимосвързаност и на взаимозависимост. От другата страна също ще има нещо подобно, само че на базата на някакъв общ интерес. Както Китай има интерес в момента Русия да напада Украйна и да застрашава мира и сигурността в Европа, защото, примерно, това изтощава Съединените щати по някакъв начин и Европа и те не могат да се концентрират върху целите си в Тихоокеанския регион. Така и за Русия е по някакъв начин изгодно, защото тя пък иска да промени този дневен ред, който е доминиран от Съединените щати не от 30 години, от много повече, и да наложи някаква своя визия за това как трябва да се развива света. Така че тук не мога да става въпрос за деглобализация в смисъл, в който се опитваш да вложиш, а за нова форма на разделение на глобализациите. Това, че Китай... Въпреки, че между другото, извинявам се, че те прекъсвам, между Китай и Русия глобализация много трудно може да се осъществи. Тук говорим за ресурсно изтощаване на Русия от страна на Китай, което ще се види след доста години. То сега няма как да се проявят неговите форми, защото тепърва прохожда този тип ресурсно изтощаване. Ще отнеме десетилетия, за да постоят съжаление. Необходимата инфраструктура, за да могат руснаците да изнасят. Не, за съжаление, то всъщност е за радост на Европа и на Съединените щати, да. И за съжаление, разбира се, на Русия най-вече. Това, че Китай и Съединените щати възобновяват двустранни срещи и започват да си говорят повече на икономически теми, е до някъде добра новина, но много пъти съм чувал мнението, че бъдещ конфликт, въоръжен между Съединените щати и Китай, е неизбежен заради Тайван. Аз си мисля, че Китай още има какво да ревизира не само по отношение на Тайван, но и по отношение на територии, които са отнемани от Съветския съюз. Китайски територии отнемани от Съветския съюз.
И това също е въпрос на бъдеще и на бъдеща политика на Китай. Китай няма току-така да преглътне този тип отнемане на разкъсане на териториалната цялост. Тоест, след като тя такава последователна политика води от десетилетия, няма изгледи тя да се откаже от тази политика. И пак казвам, не само по отношение на Хонг-Конг и Тайван. Хонг-Конг вече си върна. Въпрос на време е вероятно да успее да привлече и Тайван в рамките на... То и сега политиката, нали, една територия, две системи е валидна и за Тайван. Но въпрос е Китай да наложи не просто политиката, тази политика е двойнствена, а да наложи политиката една държава, една форма на управление. Включително и прямо Тайван. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрав. Георги Киряков, гост в студиото на Клуб Инвестор.